Здравейте, привет на всички! Аз съм Теодора Монова, ментор за съвременно родителство, детски психолог, педагог с над 20 годишен стаж. Последните 4-5 години се изявявам в сферата на съвременното родителство, като изцяло работя с родители на деца между 5 и 12 годишна възраст. Помагам на тези родители да се чувстват по-емоционално освободени, да се научат как да общуват с децата си, когато губят спокойствието и контрола, как да не изпитват вина, когато поставят граници, как когато срещнат агресия, да знаят как по мек и плавен начин да кажат стоп и да кажат не, спри, до тук. Родителят има нужда да възстанови уважението, стабилността и спокойствието в своето семейство. Родителят трябва да знае как емоционално да бъде стабилен, как спокойно да бъде авторитетът пред детето си, как да постигне уважителната комуникация и да постави здравословните граници, за да има едно здравословно семейство, емоционално и интелигентно издържано. Моите подходи съчетават работа между педагогика, психология, емоционална регулация, работа с вътрешното дете на родителя, осъзнаване на съвременното родителство, какво точно това означава. И най-важното, ще ви кажа как да поставите уважително границите, как да кажете мекото не и как това да не заболи нито вас, нито детето ви. Аз съм Теодора Монова, ще се радвам да се свържете с мен. До скоро!